НАТО заседава заради държавния тероризъм на Лукашенко. Ще може ли Европейския съюз да действа твърдо към Минск, при положение, че Путин застава зад диктатора в Беларус? Как този инцидент се превърна в геополитически сблъсък, наблюдаван внимателно от диктаторите по целия свят? Пряко Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Как лъжите на Лукашенко за заплаха на борда на Ryanair и заплахите към пилотите ще бъдат разследвани и какво ще последва от затваряне на въздушното пространство на Беларус? Коментар на Александър Богоявленски, пилот и авиоексперт. Какво ще стане с партията Държава ГЕРБ и сателитите й след загубата на изборите на 11 юли? Какви са прогнозите за новата власт с правителството на протестните партии или продължаване на един нов кабинет Янев 2? Гост Методи Андреев. България е единствена в Европейския съюз държава, която няма хеликоптер за спешни животоспасяващи операции. Дори Турция, Македония и Албания имат такива авиационни оператори. Защо не беше направено това? Как може да се развие такава структура? С държавна или с частна фирма? Гост Виктор Иванов. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.